погледнете, тя не се обясни. Но ето нас е как може. Трябва да се срещнем. Тази разходка в парка всъщност има за цел приложения, разсъждения, наблюдения, свързани с разликата между твърдо тяло, паметно в публичното пространство. В друг момент могат да имат както декоративни, така и много по-често политически. Инспирацията за тази територия в България, в Турция, в Бразилия, в Гърция,